أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес ще спомена събития на Бану Мусталик и още като Бану Мурейси. Има различни предания сред историците, кога се състояло това събитие. Някои са на мнение, че това се е случило през Шабан 6 хиджри, докато други казват, че се е случило през 5 хиджри. Има също разказ Сахих ал-Бухари, който се споменава, че тези събития са състояли през 4 хиджри, докато Бухари казва, че това е написано по погрешка и е имало за цел да по-точно искал да се каже 5 хиджри. Както и според изследването на Хазрат Мирза Башир Ахмад разилянаху, това се е случило през 5 хиджри. Тази експедиция е известна още като експедицията на Бану Мусталик, защото се проведе с Мусталик на племето Хуза. Това племе е обитавало близо до един кладенец, наречен Мураси, поради което това е известно като експедицията на Мураси. Тяхното място се намираше на 116 мили от Медина. Бану Мусталик са били съюзници на курейшите. Те са били заклели да останат обединени с курейшите и по този начин Бану Мусталик се биел заедно с курейшите по време на битката при Охот. Една от причините за тази битка бе, че Бану Мусталик бяха станали много нагли в противопоставянето си към ислама. Освен това, Бану Мусталик имаше контрол по пътя, който водеше от Мека, и по този начин те биха представлявали още по-голяма сериозна пречка за мюсюлманите. А и също вождът на Бану Мусталик, Харис бин Абу Дарар, бе насърчил и подготвил своя народ и други хора да се бият срещу светия пророк салалаху алейхи ва салям. И също започнал да събира армия.
Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал: противопоставянето на курейшите започна да придобива по-опасна форма от ден на ден и чрез своите заговори те вече бяха подбудили много племена срещу ислама и основателя на ислама. Сега обаче тяхната враждебност създаде нова заплаха, тъй като онези племена от Хиджаз, които досега поддържаха добри отношения с мюсюлманите, сега започнаха да се противопоставят срещу тях поради бунтовните им планове на курейшите и в това отношение Бану Мусталик, който е прочуто племе на Хуза, пое ръководството и започна да се мобилизира, за да започне атака срещу Медина. Техният вожд Харис бин Абид Дарар обиколи другите племена и в този регион и доведе други различни племена с него. Светия пророк салалаху алейхи васелам е изпратил сподвижник на име Бурайда, за да разбере повече информация какво прави Бану Мусталик. При пристигането си там, Бурайда разделянху намерил хора, които също били събрали тези в околните райони. Хазрат Бурейда се върнал и информирал светия пророк за това, което видял, и светия пророк събрал мюсюлманите, след като ги информирал за движенията на Бану Мусталик. След като ги информирал за движенията на Бану Мусталик, мюсюлманската армия се състояла от 700 мюсюлмани, които са тръгнали към Бану Мусталик, и мюсюлманите имали общо 30 коня, включително 2 за светия пророк салалаху алейхи васелам. Записано е, че много също тръгнали с светия пророк, които били лицемери. Те направиха това не заради ревността си да участват в джихад, а по-скоро тръгнали от алчност с цел, знаейки, че мюсюлманите ще спечелят и каквото печелят от битката ще бъде разделено измежду тях, което щяха да получат. Хазрат Мирза Башир Ахмад Разиланху е написал, че когато светия пророк салалаху алейхи васелам получил новини за това като предпазна мярка, светият пророк салалаху алейхи васелам изпратил спътник на име Бурайда бин Хасиб към Бану Мусталик, за да събере информация и го призовал да се върне бързо с вникване в състоянието на тези неща. Когато Бурайда пристигнал,
Той открил, че всъщност присъства много голямо събрание и че тече подготовка за нападение над Медина. С голяма ярост и безредици той се е върнал веднага и предаде от информацията си на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Както своя обичай, като мярка светия пророк салалаху алейхи ва салям подканил своите спътници да тръгнат към жилищата на Бану Мусталик. Голям брой спътници се подготвили да тръгнат напред и всъщност голяма група, както и лицемерите, които преди това никога не са идвали в такъв брой, също тръгнаха със светия пророк, оставил след себе си Абу Зар Гафари, разилянаху. В светлината на различни предания Заид бин Харис е бил като главнокомандващ на Медина и тръгнал в името на Аллах от Медина през 5 хиджри, Шабан 5 хиджри. Там е имал само 30 коня в армията, въпреки че камилите бяха налични в по-малко и по-голям брой. Мюсюлманите са пътували на тези коне и камили по време на това пътуване мюсюлманите случайно намерили човек, който е бил изпратен от неверниците да разузнава, който бил пленен и представен на светия пророк салалаху алейхи ва салям. И след като го разпитали, когато светия пророк салалаху алейхи ва салям бе уверен, че той всъщност е шпионин, светия пророк се опитал да го разпита за информация, свързана с неверниците, но той отказал да отговаря. Освен това, тъй като отношението му бе подозрително според обичайния относно битките, Хазрат Умар разилянаху го убил. След това мюсюлманската армия продължи да напредва като Бану Мусталик. Разбраха за предстоящото пристигане на мюсюлманите и получиха новината, че техният шпионин е бил убит и те се били оплашили. Действителното им намерение бе по някакъв начин да атакуват неочаквано Медина, но сега нещата се обърнаха. Те станаха изключително изпълнени със почитание в сърцата си и другите племена, които бяха излезли да се присъединят към тях в подкрепа, станаха толкова оплашени поради Те напуснали своята страна и се върнали по домовете си. Въпреки това, що се отнася до Бану Мусталик, курайшите толкова дълбоки биха от враждебността към мюсюлманите, че те все още не се въздържаха от тази война и останаха напълно решени да се бият с мюсюлманската армия с пълна сила. Светият пророк салалаху алейхи ва салям подредил редиците и след това наредил на Хазрат Умар разилянаху да обяви пред противниковата армия, че няма никой достоен за поклонение освен Аллах и че чрез него хората трябва да търсят защита
над собствения си живот и богатство. След това започнала размяна на стрели, след което светия пророк саллалаху алейхи ва салям инструктирал мюсюлманската армия да атакува и никой от неверниците не успя да избяга. Хазрат Бурайда бин Хасиб рази Аллах анху е бил изпратен от светия пророк саллалаху алейхи ва салям да разбере повече за това какво правят Бану Мусталик. И при пристигането си там Бурайда разиланху намерил хора измамници, които също бяха събрали тези в околните райони. Хазрат Бурайда разиланху се върнал и информирал светия пророк саллалаху алейхи ва салям за това. Което видял, и светия пророк саллалаху алейхи ва салям събрал мюсюлманските сили, след като ги информирал за движенията на Бану Мусталик. Мюсюлманската армия се състоява от 700 мюсюлмани, които се отправиха към Бану Мусталик. Мюсюлманите имаха общо 30 коня, включително записано е, че много лицемери също тръгнали, както споменах със светия пророк, поради тяхната алчност. Днес искам да спомена някои примери и хора, които са станали, били убити по пътя на Аллах, станали шахиди, мъченици. Те са умряли в мъченицство и как през този свещен месец Мухаррам не се спират тези злини и продължават, че как като мюсюлмани хората не остава характер в тях. Как ще разберат тези хора? Молбата ми е, че всички ахмади да четат Друд Шариф и да променят своето състояние, духовно състояние и да се молят за човечеството в света,
за да има истинска промяна и тогава да се случи една нова реформа в света и да възцари мир. Сега ще спомена мъчениците. Преди това искам също да спомена, че как мюсюлманският свят може да се получи от болезнения инцидент по време на Мухарам, докато минаваме през месец Мухарам. Искам да обърна специално внимание на молитвите. Това означава болезнен инцидент, който се е случил, в който жестокостта на несправедливостта са достигнали своите крайни граници. Внуците на светия пророк, салалаху алейхи ва салям, и други членове на семейството му били убити. Въпреки това, вместо да се вслушат, мюсюлманите продължават да извършват несправедливости. Дори и сега увеличават се случаите на терористични атаки, което води до загуба на живот. Освен това, груповото и желанието за лична изгода са причинили много раздори сред мюсюлманския свят и има зачестили се случаи на взаимна жестокост. Изглежда, че мюсюлманите не учат и нямат страх от Аллах. Освен това не обръщат внимание на средствата, които Бог е изпратил, за да сложат край на този безпорядък. Те не желаят да се врекат в вярност на обещания Месия Селам, който е единственото средство за обединяване на мюсюлманския свят и който може да сложи край на безредиците. Установени сред мюсюлманите. Само тези хора да разберат във всеки случай, че през тези дни ахмедите трябва да имат фокус върху молитвите. Покойният мъченик и другите починали членове са Бония Махмуд, който бе от Того. Той беше убит на 21 юни, когато терористи влязоха в дома му и го убиха. Той е оставил 14 деца от своите съпруги. Бонджа Махмуд беше един от ахмедите в своя район. По професия бил земеделец. Той е бил и във фермата си, когато 4 терористи влязли в дома му и запалили факла. Синът му видял, че терористи са обкръжили баща му и оплашейки се избягал. Терористите насочвали пистолета към лицето му точно под брадичката на Бонджа Махмуд и стреляйки с него, куршумът излязал от носа му, което го довършил и довел мъченическата му смърт на място. Терористите си тръгнали след тази атака, без да наранят другите членове на семейството. Бония Махмуд беше много редовен в отправянето на молитвите, предлагането на финансови дарения и участието в събития на общността. След като се врече в вярност през 2007 година, настъпи месец Рамазан. Беше дъждовният сезон и нивите трябваше да бъдат подготвени. Някои други му се подиграваха, че е приел ислама.
като го питаха дали ще работи на нивата си или вместо това ще пости. Той отговорил, че като казал, че няма да изостави поста си и ще работи колкото може в състояние на пост, а за останалото ще се погрижи самият Аллах и той със сигурност ще се осигури. Случило се така, че след това дъждът спрял през месец Рамазан и така той успял лесно да спазва постите си. Дъждът започнал отново едва в деня след Байрама, когато той отново започнал работа. Аллах направил така, че спрял работа на онези, които му се присмиваха и му даде време да може да се поклани и да пости по време на Рамазан. Аз се моля Аллах да издигне положението на починалия и да позволи на децата му да продължат наследството на неговите добри дела. Нека Аллах сложи край на тероризма по тези места и да установи мир и сигурност. Хората казват, че това са примери на мюсюлмани, които се нападат един друг, но всички подобни неща са подкрепени от големите световни сили, които разпалват пламъците на тероризма, подкрепяйки на такива места със собствена лична изгода и след това идват, опитвайки се да съчувстват, подпомагайки и да отправят твърденията си в опитите за установяване на мир. В тези опити установяване на мир, което е изцяло безсмислено, през цялото време мюсюлманите не осъзнават какво всъщност се случва в мюсюлманските страни. Дори някои политици се присъединиха към терористите. Другия покойник е Рашид Ахмад. Той е роден в Кадиян. Ахмадият е установен в неговото семейство чрез баща му Нур Хюсейн, който приема Ахмадият през 1924 година. Починалият е служил на общността в продължение на 65 години. Той притежаваше страхотни качества, показвайки човечността. Той беше много лоялен и отговорен, работейки за общността с голяма дискретност. Беше много точен и винаги предлагаше финансовите си вноски на време. Той поддържаше добри отношения с семейството си, помагаше на бедните и имаше силна връзка с халафът. Работеше всеотдайно. Той смело се е борил с опозицията. Дори веднъж бе заловен от полицията по време на изострена опозиция, докато превозвал с автобус. Той бил нападнат от духовници. Бил е много скромен, водил е обикновен начин на живот. Докато полицията е изоставил автобуса и докато Рашид Ахмад Сайб бе с белезници, размирниците го нападнали с нож. Той претърпява тежки наранявания, но оцелява като по чудо.
Той също беше посочен в същото дело, което бе заведено срещу третия халиф, но след нападението над него с ножове, пръстите му били отрязани, също лицето му бе наранено и дори говора му бе засегнат, но въпреки Аллах му спасил живота и го върнали отново в затвора заради своята вяра. Дълги години е бил в затвора и обвинения с различни дела поради своята вяра и право. Неговата дъщеря е записала, че след смъртта на майка си тя бе решила, че ще живее при баща си, след като той бил излязъл от затвора. Но той каза, че с условието ще живееш при мен, ако ежедневно твоите деца тук с мен кланят молитва баджамат, т.е. колективно, и че ако някой човек от общността, длъжностно лице ви даде, възложи задача, вие ще я свършите с радост, ще се отзовете с радост. И така това възпитание неговата дъщеря разказа, че до днес е допринесла хиляди успехи и възпитание днес в живота. Другия покойник е Чодри Матир Рахман Айб Назир Умуряма. Той е приел Ахмадият в семейството чрез неговия баща, който се врича във вярност през 1916 година. Починалият получава основното си образование от Кадиян, а след създаването на Пакистан работи за Министерството на образованието. След пенсионирането си той служил на общността на пълен работен ден, т.е. пълни дни е давал от своето време. В продължение на 25 години е служил на общността и редовно отправише молитви, предлагаше финансови дарения често и редовно. Беше мил с всички около него. Той винаги е бил първият, който е търсил помирение. Работеше в офисите с голяма отдаденост и никога не оставяше каквато и да е работа в офиса да остане висяща. Винаги се съветваше да остане лоялни към общността. Обичал е халафът и е бил подчинен на халафът. Оставил една дъщеря. Аз се моля Аллах да даде прошка и милост на починалия и търпение на неговата дъщеря. Както и преди няколко близките години, неговата съпруга също е починала.
Нека Аллах му даде добро място в рая. Другия покойник е на госпожа Манзуре Бегам, която бе съпруга на Махмуд Ахмад Бати от Саргода. Тя беше снаха на един сподвижник на обещания Месия. Нейният съпруг и син имаха късмета да бъдат затворени по пътя на Аллах. Брат и също е бил мъченически убит поради вярата си. Тя е оставила 3 дъщери и 7 сина. Един от нейните синове, Абид Махмуд Бати, е директор на Джами Ахмадия, Танзания, както и вице-президент на общността в Танзания. Поради това, че в областта на службата той не успява да присъства на погребението на майка си. Тя редовно отправяше молитви, спазваше пости, докато това беше позволено в Пакистан. Тя посещаваше редовно джамията. Тя отгледа децата си много добре и ги насърчаваше да оказват служене както могат. Имаше време, когато духовниците изгаряха домове на ахмадите и също атакували джамиите им. Тя каза на съпруга си и синовете си да отидат и да защитят джамията. Само тя ще защити дома им. И така тя имала в сърцето си смелост. Молете се също за Пакистан, Аллах да даде милост на хората в Пакистан. Аз се моля Аллах да й даде прошка и милост и да позволи на децата да продължат добрите дела нейни. Амин. Тя е била привързана с ислама с истинското си сърце. С истинско сърце е приела ислама и е спазвала заповедите на Аллах. И дори е била толкова смела, че винаги е била готова да жертва най-ценното за своята вяра. Нека Аллах им даде търпение на нейните близки. Другото погребение е на покойника на майстър Садат Ахмад Ашраф, син на Хуши Мухаммад Сахиб, който е бил
бил бодигард на втория халиф. Той е оставил 3 сина и 3 дъщери. Един от синовете му е Усман Талей, който е мисионер в Сиера Леон и не може да присъства на погребението на баща си, тъй като беше на служба. Мулана Гулам Расул Раджики Сахиб Разелянхо е смятал бащата на Садат Ахмад Сахиб за свой осиновен син. Учителят Садат Ахмад Ашраф е имал изключително подчинение и дълбока връзка към халафът. Той винаги съветваше децата си, както и другите, да се молят редовно. Той имаше дълбока връзка и любов към свещения Коран. Той е рецитирал арабска поема, написана от обещания Месия алейхиссалам във възхвала на светия пророк салалаху алейхи ва салям. Винаги е рецитирал свещения Коран и поемата с сълзи на очи. Беше предан служител на общността. Подчинявал се редовно на заповедите от халафът. Той веднъж е взел няколко дни почивка от длъжността си и е помислил, че дали може да вземе повече. Един човек иска да вземе почивка от халафът, който е бил в длъжност на общността, но той му отговорил, че това е грешно. Колкото е разрешено, толкова използвай от почивката си и не търси повече, тъй като нашия халиф е преценил да бъдеш на това място. Тогава трябва да се служи с пълна сила и без напускане на това място. Редовно е четял касида, свещения Коран е рецитирал стихове. Имал е желание за проповед и разпространяване на ислама, таблиг. Бил е редовен в своите молитви и доброволни молитви. Аз се моля Аллах да му даде опрощение, милост и да издигне положението му, давайки възможност на децата му да продължат неговите добри дела и примери
Neka ovako da trpeni na неговите близки. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر